Павел Начев се казвам. Тук съм за 19-ти пореден ден. Редувам ги, София и Пловдив. Всъщност май съм пропуснал един или два дни, но не са прекалено много пропуснатите. И надявам се, че има, не само се надявам, а и виждам, че има и доста хора, които така по същия начин действат. Пък има и нови лица, които се присъединяват към протестите. Въпросът е, че протестите няма да спрат, докато не падне правителството. А оттам нататък вече имаме и следващи задачи. Естествено, не е само до правителството, до цялата система, както тук пише в вашата страница, политическа промяна сега. Да, то не е само до една партия или едно правителство, било то и комунистическо. Абсолютно, абсолютно, да. Това беше от мен. Благодаря ти много. А какво ще пожелаеш на младите хора, които също така като те продължават да се борят до падането? Ами, пожелавам им да идват тук, да се срещаме общо взето и така докато не паднат. Да, да не се отказваме. Много ясно.